победа за номер 134, въпреки по-бавното му стартиране. Номер 134 продължава напред в Никол срещу номер 132, Ивайло Денишев. Победа за Ивайло Денишев с време 13 точка. От 201 км в час. Веселин Василев. Клас Б да се готвят за старт. Клас Б. Номера 132 и 131. Да се готвят клас Б. Втори полуфинал в клас А. Конейков с време 13.0 Ивайло Денишев. Трета позиция в
Тошко Ренко в десния състезателен коридор. В Плевен с номер 128. Веселин Василев. Финал от класа. Тошко Ренков с номер 131. От отбора